Благодаря Ви, госпожо Председател. Колеги, аз бих искал най-напред да кажа, че тази идея се породи от една наша среща в партията с родители на загинали военнослужащи зад граница, но приносът тя да промените да стигнат до тук не е само на нас политиците, а преди всичко на тези жени, които методично, последователно и с пълно основание работят за тази промяна в продължение на близо десетилетие. Бих искал също да изразя своето удовлетворение от това, че намираме единомислие сред почти всички политически партии в настоящото Народно събрание по този въпрос с толкова силен обществен отзвук. Убеден съм, че всички споделяме мнението, че решението на проблема е не само морален дълг към наследниците на загинали в операции и мисии български военнослужащи, а и въпрос на справедливост, срещу което, надявам се, никой няма да се възпротиви. Вече стана дума за част от мотивите, но знаете, че по силата на международни ангажименти и по волята на Народното събрание, български военнослужащи изпълняват мисии и операции зад граница. И те през годините са доказали, че се справят с тази задача отговорно и достойно и с гордост носят родния ни флаг. За съжаление, 23 души не се завърнаха от подобни мисии, 13 се загинаха в Ирак, 10 в Камбоджа. А от години родители на загиналите войници се чувстват забравени и пренебрегнати от държавата, за която техните деца са отдали живота си. Една от основните причини е именно това, че Кодексът за социално осигуряване предвижда получаване на наследствена пенсия за родител, чието дете е загинало по време на изпълнение до набор на военна служба, а не признава същото право на родител на загинал по време на операции и мисии в чужбина. Сега, разбирам добре, че предложението в известна степен се тълкува като вид изключение в Кодекса за социално осигуряване и нарушава основен принцип на него. Наясно сме, че преди нас законодателят е определил правото на наследствена пенсия и само на загиналите на донаборните военнослужащи, защото по силата на всеобщата военна повинност те нямаха друг избор, трябваше да изпълнят в определената възраст националния си дълг, не бяха в състояние преди влизането в казармата да имат трудов стаж и поради това нямат осигурителен принос. И в този смисъл изразените мнения на някои народни представители по време на заседанието на Комисията по труда, демографската и социална политика за търсене на друг тип подход, например, чрез социално подпомагане или застраховане, не са лишени от своята логика. Всички струва ми се ще се съгласят, че основанието за предлаганата норма обаче е законодателна целесъобразност и в това отношение ще изтъкна няколко мотива, може би ще се повторя, но в Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България в член 133 военната служба и нейното носене съвсем основателно и бих казал общопризнато е формулирана като държавна служба с особено предназначение за подготовка и осъществяване на въоръжена защита на страната. Заедно с това член 134 от същия закон определя службата във въоръжените сили да се извършва на и извън територията на страната. Този законов регламент без съмнение показва, че в днешните условия службата извън територията на страната, което всъщност е участието в операции и мисии, е неделима част от защитата на националната сигурност на страната. Нещо повече, в по-тесен смисъл, тя е част от подготовката за въоръжена защита, вземайки довод от член 133, не изключваща в определен момент и нейното осъществяване и е справедливо да бъде отчетено, че рискът в случая е несравнимо по-голям, отколкото на територията на страната. Нещо повече, с оглед спецификата на военната служба, изпълнявана при операции и мисии извън територията на страната, в Наказателния кодекс, глава 13, в раздел 6 е предвидено за военни престъпления, извършени при тези условия, наказанията да са по-тежки в сравнение с тези, извършени на територията на страната. По отношение на тази категория лица, военнослужащи, изпълняващи мисии и операции извън територията на страната, има предвидени изключения в Кодекса за социално осигуряване, стана вече дума за осигурителния стаж. В едно постановление на Министерски съвет за допълнително възнаграждение и т.н.
Убеден съм, че осигуряването на равнопоставеност между родителите на военнослужещи, починали на набор на военна служба, както до сега е заложено в Кодекса за социално осигуряване, в член 82, алинея 4, с правото за получаване на наследствена пенсия, независимо от възрастта на родителите на загиналите военнослужащи, независимо от възрастта им и родителите на загиналите военнослужащи по време на операции и мисии извън страната, е наш дълг, независимо от възможните опасения, че се нарушава даден принцип. Въпросите често имат и други измерения и някаква форма на компенсиране по друг начин, било чрез застраховане, било чрез целеви помощи, е по-скоро вид подпомагане, докато правото на наследствена пенсия, освен необходимост в конкретния случай, е признание от държавата и почит от обществото. Затова призовавам всички народни представители да подкрепят законопроекта. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Витанов.